Здравейте, потребители на VBOX 7, аз съм Наско Диет 8 и това е четвърти или пети епизод на Minecraft бета на Minecraft оцеляване на 1.8.1 и тук по мен е Warning, само дето не го няма в сервера, ми само ще говоря. Не в сервера, ти си играеш синглплеер аз. Давай. И той е тук и в миналия епизод, казва се, ще намерихме диаманти. И сега в миналия украсявахме и сега ще трябва да продължим да украсяваме, само дето тук е много малко стоун се изпекло. Ето стоун, нищо не мога да направиш яко с стоун. Да. Стоун слаб. А, стоун слаб е яко. Най-яко се получават къщите с такова дърво непреработено. Знам. Е, после мога да ти споделя екран, да виж пак къща съм си направил. Дай, мога си живуркаме после в нея. Абе, давай, мож, чак се. Аре, бе, о, има мож. Ай, вот става, бате. Ко е? Ами не, защото се чуя на дърво, някакво такова. Ами да, що отминават коли. Много бързо те, къса съба си. Туристи, кой искаш? Донори. То тук пред нас, знаеш колко ни минават? А в бета 1.8.1 има ли Херобрайн? Не, в едно... ми се струва, че няма. Пък и той Херобрайн нищо не може да стори. Знам, аз ще го с една лопата, когато ще умре. Ма ти, защото той е примахнат от 1.6.6, нали? Май да. От 1.6.6 нататък май премахнат, ама в 1.2 пак беше пуснат. И след 1.2.3, не след 1.2.2 вече няма такъв херобрайм в тея. Мисля се направи. Аз не намирам нещо, което да му е страшно на това. Ще го шимна два пъти с меча и то ще умре. Така, добре. Аз сега какво ще направя? Чай, ще оставя това се изпечи и ще... Аз имам жито, нали? Аз съм си направил ферма за жито, е... И съм стъп. Така. А ти сега на какво снимаш? На TV-то ли? Не бе, на бета 1.8.1 го хлюся. А, окей. Той ще трябва да го украсе така и ето като ще го направя с дърво. И нека да оставим това да се пече. Следващия епизод ще се направя фермичка за живота. Фермичка обикновено такава. Но сега ще отида да събера още малко дървета, които съм засел тук. Ще играя на изи. Не знам, що ме написало. А, да, аз го спрях малко. Така. Така ще събирам малко дърво и после там ще украсявам, само дето ми трябва такова бяло, ама. О, да, аз тук нямам рейс минимап. Е, ага, нямаш ли го? Ами на бедна ми, нали се промених версията? А, това е гадно. Аз нямам рейс минимап, обаче якото е, че аз съм се запаметил направо Minecraft джара и там всичките неща, които съм си ги сложил, ми се запазват. Аз съм се запаметил Minecraft джара в една друга папка и просто си го копам и си го замествам и ми е готово, без да ми се махат всички там, всички, без да ми се махат модове и тия. Да, той така става. Така, колко дърво имам? 9 обикновено и 10 от и другото. Ох, ама аз тук на какво местенце? О, ти какъв я, кой акото е. Аз тук на какво местенце съм чел? О, я. Е, жалко. Тук няма enchanting table, нали? В 1.8.1. Нали няма enchanting table, бе? Ехо! Къде да имаме чантинг? В 1.8.1 няма чантинг тейбъл, нали? Не знам, бате, не съм по вебсите, аз играя Майнкрафт от 1.7.3. Аз играя Майнкрафт от 1.2.
Не мога да откъде някакво лапенце минават. Защото аз съм отворил терасата. Да влиза прекрасен чист въздух. Въздух. О, мага! Слезнах под земята и не съм си взял кирка. Браво на тебе. О, вече съм при бедрока. Това е яко. Браво на тебе. Е, сега почвам да копам не в чакъла ми на другото място, защото аз мразя чакъла. Ама ти на своя си урод там се оцеляваш. Да, бе, давай на моя урод. Аз всъщност този урод го бях забравял. Не бях играл на него близо една година не бях играл. И, не една година, ама 2-3 месеца. И сякаш го пуснах и почнах да се цъкам на него. Ама гато, тук нищо не се изпекло, защото кола ми е заминал. Прави на бате! Аз човек ще отида да взема кол, защото няма. Знаеш какъв равин? После ще ти споделя. Тук насам ще се малко... От четири места излиза лава. Еха, то много е. Тук стана стош намерят диаманти. На Наско любимото, защото като играхме Game Ranger, той праст! Само са... Кефшен това. Чакай сега събера малко вода, ще ми трябва. Светнем малко, че... О, айван! Добре, че носи торчвете за пас. И няма смисъл да си взимате по 200 такива кирки, вземете си една и някакви приспособления, с които после мога да работите. Така най-добре. Вземете си приспособления, с които да работите под земята, а не с някакви 1000 кирки, дето постоянно да ги сменяте. Чакай сега да си взема... Си взема вода. Вода. Няма зима. Аля бе, тук ще не намирам кол. Нещо, което се намира най-често сега, тук точно се ми трябва и не мога да го намеря. Пък иначе само го намирам. Кое бе, кол ли бе? Кол, да. Трябва ми. Щото се свършва. Останаха ми само 12. Аз тук копам в една дука, човек право надолу. Така. А аз се чуя как се отърват една вода, бе. 28 ниво съм и пак не съм намерил около. Ми търси на 12 или на 13. Аз съм на 16 в момента и намирам на около. Омага лава. Омага нещо да е странно. Омага какво е това? Омага, омага. Омага се въде. Сега ще взема кофата и ще си взема малко вода. Вода и лава излизат на едно купче разстояние, бате. И водата постоянно ма бута в лавата, бате. О, зрец. Аз сега ще взема вода. Аз пак не взех. О, айрон. О, what the fuck? What is this? Това е равин. This is a равин, yes. Да, и аз ме намерих равин, човек. И аз намерих. Мъга? Мъга? Кой каш мъга? Не бе, не, о мъга казах, но ти си чул сигурно. Мъга? не, ти не е равин. Сега тук търся обсидиан. Тук е някаква завила вода, която се стича и се стича, като чучурче. Какво като чучурче? Да. Супер. Супер, яка мравка. Ай... О, зомби. Тук
тука ма има дънджън. Щом съм написвал, да има дънджън 100%. Написвал съм и има зомбита. Айде, камионите тук минават направо от кръщи. Да, бе, сериозно ли е? Написвал, играеш и има пари. Да, бе, има зомбита, е, тук няма начин да няма дънджън. Фътъл. What the fuck, това изглежда много странно, е. Oh my god. А, yes, cool. Да, ето... Е, тук е из... такъв... О, мале, три скелета! Бати изръцкото. Аз взем от тук кога се махам. Тук три скелета човек идват. И какво е? Но знаеш кое яко изглежда, че някоя яка гледка има. Аз скрих, те сега няма да видят. Айде, обрах кой да бегам. Нооо, лаво тъпа. Взех ли ти обсидиана? А, циганко. Не е мангалино. Що, проблем ли имаш? Не, ти. Не ми както аз си викам. Що, проблем ли имаш? Не, ти. Не, ти. What the fuck? А, ето къде е. Аз пък тук гледам нагоре и ще виждам то. Ето го. Рвин! Удаш ли? Насто, знаеш как мога да изментиш някой? Как? Кажеш му, кажи 3 и той като каже 3, ти му викаш кон да ти го навърти. Има още едно 5. Ама няма го казвам, после ще го кажа, защото снимаш клип. А, той има едно, ко беше? Значи, след всяка моя, след всяка моя дума казваш дал съм. И то, нали каза 1, 2, 3, 4 и, на, и, и като стане 5, става 5 дал съм. Омага. Аз не съм съм зомби. А, много съм тъп, аз играя на изи, много съм тъп. Кажи ци, след всяка, след всяко число кажи циян. Какво да казвам? След всяко, след всяко число, което аз ти казвам, казвай циян. Циян? Да. Добре. Едно. Едно циян. Две. Две циян. Три. Три циян. А? Три ци ядеш. Кой ти бе? Три ци. Не знаеш какво е три ци? Не. О, МГ, как не знаеш какво е трици, бе? Ами не знам. Ти, баща ти като режеш дърва с, с такова, с коги, да, с коги режи, нали с такова, с... Брадва. С брадва. Ако беше с машинка, трици е едно от такива малки стърготини на дърветата. А, да. Сети ли са? Да. А. Б. Трици ли ядеш? Трициям. Трициям. Това значи го след всякакъв продукт казвай... Какво беше? Аз също. Чу... Не, не. Казвай чу пред всяко... Пред всяко нещо. Да, бе, става чу краставица, чу... Дай някакви подвини, накрая чука има. Да, бе, това го знам. Аз го знам, имаш видец. Няма, и аз го знам. Да, но нещо много знаеш. Ох, този епизод стана пълен базик, но аз забрех, че снимам. Да. Не, бе. Тук си играя. Продължавам се с украската. О, да. О, да. О, да. О, да. О, да. О, да. Кажи ми силен дули съм. Какво? Кажи ми силен дули съм. Кажи ми се, ландур ли си? Да, аз ти казах. На базик. На базик. Ко направих, бе? Усра се. Много сера, зато и съм се усрал. Sorry for why you rockin'. Аз що не легна, е, но съм тук. Знам. О, да си разтегна мускулините.
What the fuck, скелет в къщата! Ме, ако не си осветил добре. Да. Аааа, шмави! А той не може да отседва. Че аз си имам един меч. Слагам да пека, брат. Аааа, умирай. Ох, умря. What the fuck, за кой нож, бе? Човек, имах забучена стрела. Ай, те зомбите как влизат в къщата ми, човек, лягам да спа и някой зомби влиза в къщата ми. Супер, какво? Ай, супер, майнер. А имам ли голд? Не. Йес, имам, поне се направя задна ябълка. Направи си часовник с голда. Айде, седнах на съмнят по телефона. Повече ще помага часовника. Аз так му и аз правя Enchanting Table, така че... Преди малко си намерих два диаманта и сега си направих Enchanting Table. Да, прави си Enchanting Table. Enchanting Table. Да. Много таблета си правиш. Че как? Мога той така, така ще стане. Щото става някакъв жесток бък. Жесток бък. Sorry for party rocking. Motherfucker. Pam pam pam. Pelo pop jean. Yellow pop super. Yep, I'm getting it. Yep. Айде, мисля, че вече толкова стига. Стига сте се пекли. Trailer game. Trash to off, yeah. Крипа, че има такова преди. Ето. Омага! Не ми стига една книга да си направя букшелф. Ха-ха! Нига. Why you call yourself a nigga? Нига. Cause I'm a motherfucking nigga. Нига. Че и после има едно. Нига. Why do you eat so much chicken? Nigga. Cause I'm a motherfucking nigga. Stone is slap. Stone is slap. Ай, някакъв път да снимаме на CS. Добре, може. Because I call myself a nigga. Nigga. Why the police hate niggas? Nigga. Cause I'm a motherfucking nigga. Nigga. Why the police hate niggas? Nigga. Cause I'm a motherfucking nigga. Ти вчера в колко си легна, бе? 11. Аз вчера стоях до 12 и никой нямаше в скайп и аз си легнах.
Защото днеска трябваше да ставам 7 часа и затова и седнах така малко по-раничко. Нали малко? Да. Та нече много малко да има като е. Нега, а 20% нега. А трябва се, а, вай, как ми се, как ми се пият такива като коктейли, имаше едни много яки. Да, и на мен ми се пият. Много, защото са много яки. Да, не мога да правя битбокс, това го знам, така че ми се подиграйте, плиз. Аз чуя какво да правя на 50-тия клип. Много дълъг, много дълъг Майнкрафт клип към 2 или 3 часа. Фейстайм, някакъв... Фейстайм! А, няма да е фейстайм. Аре, много си жалък. Като тебе. Ай, направи фейстайм, бе, аз си направих. Да, но ти го направи на... 170. Е, какво да направя? Ами аз тогава ще го направя. Ай, ти 170 ще направиш след една година. Ами да. Ами да. Ами не. Ами не, ама да. Не бе, не знам. Може ли, може ли знаеш? Може ли да направя някакво такова? Да, да, може, може, всичко може, ох, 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 всичко ми спамят. Колебая се, колебаем се. Аз ще видя точно какво ще правя, но със сигурност няма, сигурно или FaceTime или дълъг Minecraft клип, няма да правя някакви други такива геймплей клипове с Sony Vegas, Money Vegas, предпочитам някои от тези двете. Ма нямам си никаква идея, така че... Много дълъг Майнкрафт клип, 2 часа. И човек, с кой ще го направиш? Сам? Или с някой друг? По-добре с някой друг, че ти е по-интересно. Като съм сам, сега ми се спира. Защото като сте двама е много по-яко и въобще не се спира. Ти мислиш, че... О, самотното блокче. Ти мислиш, че ние като играем на... На Слема, мислиш, че ми се спират епизодите. Куш, се храчиш ли, бе? Не, бе, праска. Знам, бе, базикам се. Пък мога да направи нещо тъпо, не знам. Не, аз мисля това да бъде за този епизод. Спера, ако стана. Така. И да. Това ще бъде за този епизод. Аз бях на скъдето си. И да. Довиждане! We can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll.